Мощите му казали, не може да се дават, но нещо там около него ще ли да дадат. Това са въобще други неща, но традицията е важна. Но чехите са направили мистификация. Към средата на 19 век, понеже ако върнем да ви разкажа за Денко, значи 1824 година един руснак, Константин Калайдович, публикува Йоан Ексар, български, славянска литература, 9 века, нещо такова. Огромна монография. Пише огромното значение на този книжовник. Публикува части от предборите към Шестоднева, Богословието и други неща. Още е изключителна книга. 1820 година един друг руски учен Востоков забелязва, че ако има ренизъм, т.е. носовките, он, мож, пент и така нататък, те са български. Не могат да бъдат чешки, защото чехите там тук руски, имал някой си, който бил писал, не знам що. Значи, както виждате, това са две основни открития в 20-те години, защото 17-та година са открити нещата на Анекс, естествено е 7 години. Да. А те къде са били всъщност? В московски ръкописи. Значи, Калайдович... А те си седяли в Москва и къде се разнава. Там. Тогава да. Са описани за първи път ясно. И тя пише, че откритията на Йоан Ексар 1817 от Калайдович. След 7 години той публикува тази книга. Сега. Проектира се да бъдат публикувани тия текстове цяло. Точно Иван Денко, който е търговец в Русия, той е роден 1881, почива 1781, почива 1861. Значи 20-те, 30-те години той е вече на 50 години богат търговец. Той дава пари да бъдат издадени тези мабеници на Бълксена. Видяхте, Раковски пише благодетел роду нашему. Децата ме питаха, що е рода нашему. Значи, той дава парите и те могат да ги създадат. И има един, забравихме ми до сега в момента, преписва и подготвя за печат. Не ги издават. Защо? Едва 1878 година се издаде. Ама си представите колко 60 и някога. Защо? Ами вероятно са знаели, че Йоан Ексар е работил в Рим. И наскоро едно момиче писа от Керамотаренски център Майя Иванова, че житието на Стин Кирил не е познато в Русия за още 5 века. Защо? И каже, защото той е учен. И каквото и да кажат, той е в Рим. Там е гроба. А в житието му пише, най-накрая завършва, градът. Градът. Той е градът. А в другите преписи го няма това търма. Той е българското. Даже един американец, той е украинец, Михаил Шевченко, написа, че житието му е написано от някой грък в Рим, който е живял, който е познал. Това е Йоан Ексар, който е знал отлично гръцки и го е писал в Рим. Така че, значи, ако приемете моите всички до тук неща, накрая, хайде да слизаме, защото не бъдам нещо. Да. Писал и житието на Стив Кирил, похвалата за Кирил, житието на Свети Методи, похвалата за Кирил и Методи и самото описмене. Не, даже това диви орхидеи ли? Какво е това растение? Орхидеи ли? Не знам кой е това. Много е красив цвета му. И това понеже няма как да се оре и затова са си тук толкова красиви. Ага. А долу като горят и ги се унищожават. Дай да минем долу сега до изолира и ще придеш. Да. Аз те записвам, да е в смисъл 11-те прекъсна. Добре, благодаря. Чакай да дойде само и Петър, че да ето, чува и най-младе. Ето това е млече. Знаете ли, Петър, това го ядехме едно време. Ето виж, тук мляко излиза и това го ядехме. Това я съм го яко това, покрай Велинград и Веселото. От Велинград ли сте? Майка ми от Велинград. Чудесно.
Петю, за какво говорим? Значи аз написах 2004-та, като преди да ме е уволнат от института, тази моя статия в Църковен вестник. Значи според мен Сава Седмочисленик и Синкел е написал службата на Кирил, защото той е бил или негов Синкел, или Синкел на Методи. Следователно, един от най-близките са жители на тези двама. И затова той е естествен. Плюс това, защо той? И защо прилича на някои гръцки служби? Прилича само външно, не е превод. Защото Сава е бил вероятно един от най-възрастните, най-опитните книжовници, които са придружавали Кирил и Методи. Освен това, аз правя едно друго намекване. Значи, има един светец, свети Йоаники Велики, който има, когато е починал, той е бил византийски воен. Когато завършва службата си, става монах, след това става игумен там някакъв манастир. Когато умира, някой си пише житие за него. Обаче игумена на манастира, който бил, възлага на един брат Сава да му напише друго житие. И сега, може би това житие е на Сава, където пише следното. Значи, свети Йоаники е от фамилията на Боиладите. Боиладите, това е Боил. Баща му се казва Миридзикиос. И един грък Малингудис написа, както един германец Битен, че това Миридзикиос е от Мирчо. Майка му се казвала Анастасон, не знам си и това. И гърците признават, че в неговото житие, това нещо, има елементи, че той е от български род. Това, че когато аз го казах на моя съученик, митрополит Йоаники Сливенски, той вика, бе, Трендафиле, ти в житието му не пише такива неща. Аз сега ви обяснявам, че има две жития. У нас са превели това, което е съкратеното, а пък след това целенасочено гърците са изчиствали всяко нещо, което може да има някакъв елемент. Това е вече за когато идва пан елинизма, нали? Не само това. Още преди това. Значи има така наречения метафраз, ако сте чували. Метафразо на гръцки означава превеждане. А той е наречен метафраз, защото той е казал така. Абе, старите жития са пълни с всякакви неща, причудливи, не знам си що. Я да напишем едни по-литературни. И той ги преправя. Разбираш ли? Ага. Това е така наречената метафрастова редакция на старите византийски текстове, на житията специално. И сега у нас имаме същия случай. Имаме жития на свети Бенедикт Нурсийски, както ви казах, преведено от старото. След това 14 век имаме нов превод. Обаче той е съвсем различен. Той е превеждан вече от гръцки език и там са изчистени маса неща. И ето ви, даже аз писах за един